Да чуем мнението на хората. Една подобна стена няма ли да е по-безопасна за вас? Ама това не е стена, това е гъба. Това е гъба за нас. Това, че го изгорят циганите нашите от малцинството, и това е гъба. Кажи му, че е гъба. Нека... Това е каучо. Ама какъв каучовете го изядат плуховете? Това не е нищо. От БДЖ нещо се габаркат с хората. Това е каучо. Ама какъв каучовете го изядат плуховете? Това не е нищо. При тези условия тази стена няма шанс. С какво точно ще им попречи тази стена? Ще ни попречи тази стена, защото като се събуждаме рано сутринта и пред нас гледаме стена. Каква е тази работа? Расова дискриминация. Кой бе живеем? Берлинската стена ли? Ние къде живеем? Живеем в България. Прави се хората. Ще им закрие чудесната гледка към буклуците и преминаващите влакове. Ще ни попречи тази стена, защото като се събуждаме рано сутринта и пред нас гледаме стена. Каква е тази работа? Расова дискриминация. Хвърлят камъни от влакове. Чупат седалките и върнат със седалки. Трябваше ги да ги запазим. Вие не хвърляте. Не хвърляме, ние тук пазиме, Ето това е съвестен гражданин. Добре, реално тази стена няма ли да предпази децата ви, които, например, слизат надолу, има опасност да падат? Господине, как може да гледат телевизията? Дайте малко. Това гъба да пази малките деца. Това е гъба за нас. Това ще му изолираш. Стена. Може би стената трябва да е от цимент. А ако стената е цементова, ще има ли проблем? Не, само това не споменай. Много са чувствителни на тема цимент. Каква циментова бе? Канализация. На първо време канализация. Това мнение си беше направо бетон. Няма по-здраво нещо от бетона. Нито по-упорито от Мавриков. Да, малко по-късно, скъпи приятели, в предаването ще видите призна ли си или не си призна преподавателя от Софийския университет. Кажете, да не съжалявате